Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Добър вечер от мен, Светомир Ценов. Днес Православната църква почита паметта на свети мъченик Тимотей и света мъченица Мавра. Тя е пострадала в 286 година през царуването на Диоклетиан. Тимотей и Мавра били измъчвани по заповед на египетския управител Тавиади Ариан, който по-късно станал също мъченик. Свети Тимотей бил четец при църквата, той бил задържан под стража и от него искали да предаде църковните книги, които езичниците се старали да унищожат, защото ги смятали за едно от най-силните средства за разпространение на християнската вяра. Когато видели, че са безсилни да го склонят да се отрече от християнската вяра, мъчителите решили да подействат на него иначе. По заповед на управителя била доведена при Тимотей неговата млада, красива и в хубави дрехи облечена жена Мавра, за която той само преди няколко дни се оженил. Господ дивно подкрепил младата мъченица. Тя понесла всички изпитания. Като видял нейната непоколебимост, Ариан заповядал да разпнат на кръстове младите съпрузи един срещу друг. В такова положение те прекарали 9 денонощия, утешавайки и ободрявайки се един други го. На 10-я ден те се освободили от мъките, като душите им отлетели в небесата. Социалистите поискаха оставката на заместник-председателя на Народното събрание Емил Христов от ГЕРБ, но тя бе отхвърлена от депутатите в сряда. По този повод депутатът от Обединени патриоти професор Станислав Станилов заяви пред камерата на България ОНР, че това искане за оставки е един порок и всичко това не помага за работата на Народното събрание. Да се иска оставка за всеки подобен случай на председател или на заместник-председател, направо е безнравствено. Да обясня защо. Председателят и заместниците му управляват една сложна система, политическа система и винаги при всеки случай могат да попаднат под ударите или на опозицията, или на власт имащите, да направят грешка, да сбъркат нещо. Така че това е изобщо искане на оставки и един порок. Преди беше искана за оставката на Главчев, свалихме Главчев. След това и на Валери Жаблянов, свалихме Валери Жаблянов. Айде сега ще сваляме Христо, утре ще сваляме Цвета, други ден ще сваляме Явор Нотев. И всичко това не помага нищо за работата на Народното събрание, в основата на която е законодателството, а се занимават публиката и занимават избирателите с направо с глупости. Припомняме, че в опит на привличане на нови избиратели, Корнелия Нинова обиди народните представители от Обединени патриоти, като им лепна грозни етикети. Това обаче не бе пропуснато от един от най-опитните депутати, професор Станислав Станилов от Атака, който се е почувствал унижен от неправомерните обиди и нападки на Нинова. Близо 30 години след демократичните промени в България не сме се научили на парламентаризъм. Така Павел Шопов от Обединени патриоти коментира скандалите в събрание по време на дебатите за оставката на заместник-председателя на парламента Емил Христов. Студиото на телевизия България ОНР Шопов заяви, че политиците у нас не са се научили да защитават институциите, а само търсят повод за атака. Националистът заяви също, че нито едно правителство от 30 години до сега не е правило за една година управление толкова много социалното отношение. Ние сме в тази коалиция за две неща. Първо за стабилността на България, на държавата в този момент, от която стабилност се нуждаем изключително много. Не само по повод. Това е дребно нещо, то ще отмине. Него някакви позитиви и негативи, кой знае какви няма да има. Прословутото Председателство. Да. Каква оценка му давате? Другата причина, която сме във властта, е да се направят някои, доколкото можем да влияем ние, полезни неща за хората. Тази вечер много се говори за промени в социално отношение за хората с увреждания и мога смело да заявя, че никое едно правителство от 30 години насам за една година не е направило в социално отношение. За хората с увреждания се срещнаха с Каракачанов и му поискаха помощ. Да. И той каза, ще промени много от нещата. И пак да, стигаме до така нов модел. Само за една година. И аз няма да се посрама така да го заявя открито и с ръка на сърцето, че
тези промени се направиха благодарение на на Обединените патриоти, на нашето участие във властта. Павел Шопов подчерта също, че премиерът Бойко Борисов все повече се вслушва в техните съвети, а България трябва да спре да бъде зависима от Брюксел, защото сега не може да води социална политика в полза на своите граждани. Павел Шопов очерта и каква трябва да бъде страната ни според него. България трябва да бъде консервативна държава, държава на православните ценности, на българите в бизнеса и икономиката. България трябва да има политика в защита на своя национален интерес, заяви народният представител в ефира на Денят он Ер. Министърът на икономиката Емил Караниколов коментира пред BTV, че правителството прави всичко възможно да елиминира дисбаланса в доходите в отделните региони на страната. Той цитира и данните, според които средната работна заплата в страната се е повишила с 11%, а безработицата е спаднала на 5,2%. Министър Караниколов посочи, че процентът на безработицата е спаднал и в момента е рекордно нисък. Той посочи и какво направи правителството, за да елиминира дисбаланса в доходите в отделните региони в страната. Вчера излезе една справка от Евростат, която показва, че безработицата в България е 5,2%. Това е рекорд. 179 000, около 179 000 българи не работят. Задавате ми въпрос какво ще правим, аз ще ви отговоря какво направихме. Първо, знаете, за образование дадахме около 400 милиона повече. 23 000 деца се върнаха в училище. Оттам правителството взе решение и промени няколко закона. Закона за МВР, закона за миграцията. Тоест облекчихме процедурите за издаване на работни визи, точно за тези чужденци, които говорите, включително и Виетнам. Освен това, правителството одобри междудържавни спогодби с Молдова, Армения и Украина. Вече от страна на Армения е подписана тази. Очакваме и от другите страни за внос на кадри. Но това е решение и то е насочено към българските малцинства, които са в тези страни. Другото, което работим е изключително приоритетно и с министъра на образованието и с министъра на труда и социалната политика, е дуалното обучение и преквалификацията. Дуалното обучение е най-гъвкавата форма, която ще даде възможност на реално на младите хора да влезат директно в производство. Караниколов коментира посещението на лидерът на партия Атака Волен Сидеров в Крим, като заяви, че това е решение на Сидеров и негово право, понеже България е демократична държава, всеки българин има право да посещава различни страни. На въпрос дали ако Атака реши да излезе от управлението, дали Караниколов ще ги последва, той заяви, че ще се съобрази с политическото решение на партия Атака. В Народното събрание беше представена изложбата «Хиляди лица, една армия». Тя е по повод 140-та годишнина от създаването на българската армия. В изложбата са включени 29 портретни и художествени фотографии от събития, военни ритуали и церемонии, заснети от фотографа на Министерството на отбраната Вяра Йовева. Тя беше открита от председателя на парламентарната комисия по отбрана генерал Константин Попов. Изложбата показва лицата на българската армия. Да благодаря и на Вяра Йовева, фотографа, който организира тази изложба. Благодаря ти, Вяра. А защо лицата? Защото българската армия, ще видите и на парада, има и техника, и самолети, и танкове, най-различна техника. Но българската армия, преди всичко, това са хората. Хора с ценностна система, хора посветили се да служат на държавата, хора посветили се да служат на другите, хора, които 24 часа в денонощието са на своя пост, за което искам да ви благодаря и ви благодаря, че сте тук. На представенето присъстваха още народните представители от Комисията по отбрана, депутати от различни парламентарни групи, знаменосците и асистентите на различните родови войски, които ще участват в тържествения парад на 6 май, както и гости на Народното събрание. Областният управител на Софийска област Илиан Тодоров се срещна с посланника на Китай, негово превъзходителство Джан Хайджоу. Срещата се състоя в областна администрация на Софийска област. Тодоров запозна китайския посланик с международната дейност на областта, свързана с побратимяването на различни региони и с инициативите, проистичащи от него. Посланик Хайджоу отбеляза, че приятелските отношения между България и Китай се развиват изключително бързо и свидетелство за това е предстоящата у нас среща 16+1 на страните от Централна и Източна Европа и Китай.
Хайджо окачестви като отлична инициативата на областният управител за побратимяване между Софийска област и регион в Китай, което ще стимулира връзките и сътрудничеството между отделните икономически субекти. Тодоров подари пакет на Софийска област на негово превъзходителство Джан Хайджоу. По покана на областния управител на срещата присъства и кмета на град Копривщица Генчо Герданов, който разказа на гостите за града. Посланик Хайджоу заяви, че е впечатлен и с удоволствие ще посети Копривщица. Китайският посланик определи туризма като приоритетна сфера за сътрудничество за тяхната страна. Той изрази убеденост, че с общи усилия ще се намерят и стимулират добри контакти. Губернаторът на Софийска област покани деца от Китай да гостуват във вилата на администрацията в Боровец. Посланикът на Китай заяви, че това е важно за развитието на контактите и взаимоотношенията между децата на България и Китай и те ще бъдат стимулирани. Премиерът Бойко Борисов се срещна с президента на Австрия Александър Ван дер Белен, който е на официално посещение в България. Двамата обсъдиха обстановката на Балканите и перспективата пред страните от региона за постигане на стабилност, транспортна и дигитална свързаност и икономически растеж. Темата е приоритет за българското председателство на Съвета на Европейския съюз и е във фокуса и на бъдещото австрийско председателство. Борисов информира австрийският президент за проведените срещи с лидерите от региона, както и с международните финансови институции, които се ангажират с реализацията на инфраструктурните проекти на Балканите. Обсъдени бяха и възможностите, които предоставя Дунавската стратегия като инструмент за насърчаване на икономиката и връзките между страните. Ван дер Белен приветства усилията на България за опазването на външната граница на Европейският съюз и задържането на миграцията до нулеви нива. Българският премиер и австрийският президент обсъдиха и развитието на двустранните търговско-икономически отношения, които оцениха като отлични. Отчетен беше ръст на износа за Австрия от близо 7% за последната година и доброто партньорство между български и австрийски компании в сферата на инфраструктурата и комуникациите. Усвояването на повредената иголисна дървесина върви ритмично и по график в цялата горска територия на страната. Това стана ясно от проведеното днес Смолен заседание на работната група за действие по спешното усвояване на дървесината, пострадала от биотични и абиотични фактори и за ограничаване на причините от тях, повреди върху иголисните гори. Заместник министърът от квотата на Атака Атанас Добрев подчерта, че 6 държавни горски предприятия продължават да работят усилено по усвояване на увредената дървесина по вече изготвения и действащ краткосрочен план за действие. Необходимо е да бъдат увеличени темповете на усвояване на увредената дървесина в общинските горски територии, както и да бъдат информирани частните собственици на гори, че имат увредени гори, подчерта заместник министърът от Атака Атанас Добрев. Инвентаризираните площи, засегнати от вредители, болести и абиотични фактори са 22 250 хектара за цялата страна, от които 6 000 хектара са засегнати от корояди. Нападнатите площи са основно в районите на регионалните дирекции по горите Кюстендил, Кърджали, Смолен и София. Част от заседанието беше проведено на терен в землището на град Смолен, където бе предоставена информация за засегнатите от ветровала през месец януари тази година гори в региона. 22% от засегнатата маса вече е освоена от Южно-централно държавно предприятие град Смолен. Участниците в срещата имаха възможност да видят възможности за освояване на падналата маса посредством технология с въжена линия. Около 30 души са пострадали при експлозия в Станфорд Хил, Северен Лондон, предаде Ройтерс. Експлозията е възникнала по време на тържествата по случай еврейския празник Лак Баомер. Празникът се осъществява всяка година и традиционно на него се палят огньове. Обстоятелствата са в процес на изясняване. Към момента на експлозията на улицата е имало много хора. Все още не са ясни причините за инцидента. Една от възможните версии е, че участник в празненствата е хвърлил мобилния си телефон в огъня и това е довело до експлозията. Според еврейски информационен сайт, взривът може да е предизвикан и от горивото, с което е бил разпалван огънят. Съобщава се, че 10 от ранените са били откарани в болница. Десетки хиляди излязоха, за да подкрепят отново опозиционера Никол Пашинян, който на 1 май не успя да събере необходимите 53 депутатски гласа, за да бъде избран за премиер на страната. Демонстрантите откликнаха на призива му за гражданско неподчинение.
На 2 май почти всички улици бяха блокирани, магазините затворени, спрян бе градският транспорт и влаковете. Група привърженици на опозицията нахлуха в сградите на кметства, няколко министерства и други администрации. Градът във вторник беше напълно блокиран, а експертите и журналистите вече смело твърдят, че кадифената революция в Армения е в разцвета си. Предвид усложнената ситуация, арменските политици побързаха да потърсят изход от вътрешната политическа криза. Така с нощи беше свикано извънредно събрание, на което присъства и бившият премиер Серж Саргсян. В резултат на това управляващата републиканска партия отстъпи и обяви, че е готова да даде своя глас за опозиционера Никол Пашинян. Кандидатурата му за поста на премиер ще бъде издигната още на 3 май. По законите на Армения, парламентът ще се събере за нов вод след 7 дни от първото гласуване. Повторните избори са насрочени за 8 май. Никол Пашинян от своя страна призова студентите и учениците да се върнат в университетите и училищата. Той помоли всички да продължават да следят страницата му във Фейсбук, за да може при необходимост да могат отново да излязат на улицата. В деня на изборите на площада трябва да присъстват не 250, а 500 хиляди наши граждани, призова Пашинян във Фейсбук. Разходите за отбрана в света през 2017 година нараснаха с 1 трилион и 739 милиарда долара, което е увеличение с 1,1% в сравнение с 2016 година. Това става ясно от нови данни на Стокхолмския международен институт за изследване на мира. Китай отново е увеличил парите за отбрана през изминалата година. През последните повече от две десетилетия азиатският гигант постоянно отделя повече средства в областта на отбраната. Разходите на Русия за отбрана са спаднали за първи път от 1998 година, докато отделените от САЩ средства за втора поредна година остават на едно и също ниво. Продължаващото увеличаване на световните разходи за отбрана е причина за сериозно безпокойство. Възпрепятства намирането на мирни решения на конфликтите по света, предупреди посланник Ян Елиасон, председател на управителния съвет на Стокхолмския международен институт за изследване на мира. Военните разходи през 2017 година представляват 2,2% от световния БВП или $230 на човек. Саудитска Арабия е отделила 9,2% повече средства в областта на отбраната. Монархията е на трето място в света по разходи през изминалата година със своите 69,4 милиарда долара. САЩ остават на първо място по отделени средства в света. През 2017 година САЩ са похарчили повече средства от следващите 7 държави заедно. Вашингтон е отделил през 2016 и 2017 година по 610 милиарда долара. Тоест спадът от 2010 година е прекратен. Най-голямото увеличение в реален размер през 2017 година е в Китай – 12 милиарда долара, докато Русия е с най-голямото урязване на средствата – намаляване с 13,9 милиарда долара. Военен самолет катастрофира в Съединените щати. Най-малко 5 души са загинали при катастрофа с военно-транспортен самолет С-130 «Херкулес». Инцидентът е станал в района на град Савана в щата Джорджия. Reuters и Fox News съобщават за двама загинали. Разбилият се самолет е принадлежал на 156-та авиационна ескадрила от гвардията на Пуерто-Рико. Властите разследват причините за инцидента. Самолетът е изпълнявал тренировъчен полет. Китайският външен министър Ван И е на посещение в Северна Корея, предава АФП. Пекин се надява, че разговорите между Съединените щати и Северна Корея ще бъдат гладки и ще постигнат значителен прогрес, заяви Ван И по време на своето двудневно посещение в Пхеньян. Той е най-високопоставеният китайски официален представител, посещавал Северна Корея през последните години. Това посещение последва срещата между лидерите на севера и юга и предхожда предстоящата среща между американския президент Доналд Тръмп и севернокорейският лидер Ким Чен Ун. Пекин напълно подкрепя усилията на Северна Корея да постигне денуклеаризация на Корейския полуостров. Ван И също така заявява, че Китай иска да подсили комуникацията с Пхеньян и да продължи да играе позитивна роля в търсенето на политическо решение на проблемите на Корейския полуостров. Двама руски военни пилоти загинаха в Сирия, след като птица попадна в мотор на управлявания от тях изтребител, предаде ТАСС. Инцидентът стана на акваторията на Средиземно море, близо до базата Хмеймим, в северната част на близко-источната страна тази сутрин.
Причината за смъртта на нашите колеги е попадане в птица в единия от двигателите на бойния самолет. По машината не е било откривано огън, пише в комюникето на Министерство на отбраната в Москва. Последната голяма катастрофа с руски самолет в Сирия стана на 6 март. Тогава транспортен Ан-26 се разби при кацане на писта в Хмеймим. Тогава загинаха 39 души. Двама български таекуондо атлети са поканени да представят страната ни на най-високия клас турнири – сериите на Гранд При. Високите резултати на Владимир Далаклиев и Калоян Бинев ги изпращат директно в Рим, където двамата ни най-успешни състезатели в олимпийските категории ще премерят сили с първите 31 топ състезатели в олимпийската ранглиста. Първите гран-при серии ще се проведат в италианската столица Рим от 1 до 3 юни 2018 година. Те са с ранг G4, а високите точки, които носят, оформят класиранията за предстоящите олимпийски игри в Токио през 2020 година. Медалистът от световното през 2017-та Владимир Далаклиев се нарежда под номер 16 сред най-добрите в света на таекуондо в олимпийската категория 68 кг. А 25-ти е Калоян Бинев, който играе в олимпийската категория 58 кг. Невероятен успех за страната е участието на двамата български таекуондисти в предстоящите серии на Гран-при. Вече 2 години постиженията на родното таекуондо вървят стремглаво нагоре, а поканите към двамата български състезатели на предстоящата надпревара в Рим са поредно доказателство за това. До момента за участие в престижните турнири са се класирали настоящият треньор на националите ни Теодор Георгиев през 2015 година и носителят на медал от световното първенство през 2017 година Владимир Далаклиев. Тази година Теодор Георгиев също ще вземе участие в Гран-при Рим 2018, но този път като треньор на националите ни. Българи, юнаци! Българи, юнаци! Българи, юнаци! Това бяха и по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на Жълтите павета. От нас целият екип, лека и спокойна вечер. Спокойна вечер.